Здравейте хора с ново видео. Не с ново видео, с ново видео. На Paint My Keyboard. Тази игра е доста популярна. Има 14 000, даже 15 000 почти човека, които играят сега. И мисля, че да започнем да я пейнтваме. О, има. Чакайте, това трябва да увелича звука. Това е много приятно, хора. Игра си якото. Бай, пейнт. Окей, купи го. Що ме казваш? Супер. What the? What? Но има вече лъка, супер. 800. Трябва да да добре. Добре. Окей. Това е много приятно. О, да, бейби. Много приятно. Искам. 1500. Много е скъпо. Знам как. Upgrade. What the hell? Какво е това? Walk speed. Не мисля това да го вземам. И сега ще взема това. Това е по-добре. Вземам 1000 точно. Така и сега купаем. Нищо. Стоиш. Към 6-7. Това. Вече дори не е забавно. Забавно. Окей. Ай сега синьо. Е така да е по-яко. Напишете от кой български отбор сте. От Ботев, Луко, Лудогорец, Рески, ЦСК. Аз съм от Рески. И това, бейби, ще стане синьо. О, я. Чакай, първо трябва да взема лука. Сега да го пейнтваме. Това е много забавно игра. Много забавно. Много ме кефи. И ще взема още работници, защото що не. Лъка. Супер, станахме бедни. Сега имаме 1000 долара само. 10 000. А колко не са потом? О, интересно. Тая игра със сигурност като гледам ще е на поредица. Само да затворя хора това. Ще е на поредица. Така че, ако искате това да стане на поредица, смажете лайка, за да стане на поредица. Колко струва един? Айде пак, още един. И сме бедни. О, маре. Това е прекалено много.
Супер. Paint empty. Так. Хайде напълня. Какво е това? Бай. Що? И имам че изхвачихме само пари. Или... Не сме изхвачили. Това е гадно. Това къде го слага в пак? Това къде го изхвърля, бе, хора? Аз ли съм тъп? Или то... Брат, къде отида това? А, тук. Аха, разбрах. А това автоматично се купае. О, яко. Окей. Аз разбрах. Колкото ще един лук. Чакай, няма да купуваме лук. Първо ще купим пейнт. Бейби. 10к. 10 000, бейби. Дъг. Айде. Боядисвай всичко. Сега. Наново. Дъг. Кефи ви тая игра, напишете и да знам да правя видеоклипове на нея. Поредица да стане, докато не минем цялата. О, да, с това печели много повече пари. Оп, дърна. Няма проблем. Добре. За всичките пари ще ги изхарчим за локали. Expand plot. Holy moly. Добре, то това автоматично си го прави. Опа, Paint empty. Колко е сто? Още може да се купам. Знаете какво? Дайте да ги изхачим за гридла. Окей. Това си прави. Колко следващо? Окей. Няма проблеми. 80 000. Няма проблеми, маманяк. А ето за какво е било това. О, това е много по-удобно. Много по-бързо ти свършва. Така, колко струва? Качвам си всичките пари за лока. Така, готово. Като трябват ни 80 000. Това е много трудно да стане. Мисля, ето това и това. Тъпо. Трябва да само това. Аз мислях, че това дава 2 места. Ма не е давало 2 места. Супер.
Супер! Ой, мали. 80 хиляди. 80. По-добре, че не е повече. Не, просто ще го изхарча. Да, просто ще го изхарча. Надявам се поне да помагат нещо. Чакай, бях забравя да взема пейнт. Трябват ни 25 хиляди. Уай. Защо, брач? Той изсъхва това. Супер. Хора, чакайте, час се повлякох. И хубаво, че го проверих, защото тук ще свърши този епизод. И ако искате част 2, да съберем 5 лайка на това клипче, и ако съберем 5 лайка, ще направим част 2 на тази. Благодаря, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи. И кажете, и напишете в коментарите от кой казва това същото нещо, от което аз го казах току-що. Ай, чао!